И здравейте хора, аз съм Митко Волков и да, ще снимам на тази игра, ако беше някаква си крафт. Да, нов ми е телефон, защото на стария се щупя в тъча. И дано да ви хареса, ще гледам да е кратък клипа. Така, тази игра е много сложна. Не е забавно развиваща. Не е забавно. Не е за хора, с които са с бавно рефлекс. Така. Вървя се и бам! Бум! Бич! Get up the way! Бам! Аре! Ех, че съм идеал. Така да намаля малко звука. Бум! Комярари, стига, откъде се навъдихте? Уоу, главата му. Са ти спомярил? Ко правят ти сушари за бога? Така. Какво са махай, бе? Помяр долен. Не мога да сила. Какъв е той, бе? Аре, да. Така. Край свършвам патроните. Не мога. И да, хора, това беше за този клип. До скоро.